Професор Георги Колев подчерта, че проектът се изпълнява от 5 университета в България и е финансиран по програма Наука и образование за интелигентен растеж. Общата стойност на проекта е над 29 милиона лева, за Шуменския университет делът е около 3 милиона, коментира професор Колев. Колеги, общо в проекта сме 5 университета. Технически университет София, Шуменски университет, Русенски университет Ангел Кънчев, университет професор Асен Златанов Бургас и Софийския. Като водещ е Софийския университет. Колеги, хубавото на този проект е, че 85% е за изграждане на инфраструктура и материално-техническа база. И 15% е за научни изследвания и научни постижения. Но много е важно, самия проект има последващи функции. Т.е. след изграждане на базата и, разбира се, залагането на определен процент научно-изследователска работа, в следващия програмен период ще се участва вече с изградения Център за научно и технически изследвания и с този научен потенциал. Т.е. ние реално сега залагаме основата върху следващия програмен период, така да го кажем. Изградена е вече базата. Базата е на стойност 719 000 лева, това е с ДДС. Проведахме обществена поръчка, изцяло е построен обекта. Обектът е приет от комисия, а също така и лично от представител на управляващия орган. В момента, колеги, подготвяме процедурата за техниката, която ще бъде за около 1 300 000, но процедурата, за съжаление, няма да се случи преди януари месец. Така че обзавеждането плюс техниката, с която трябва да почнат да работят, назначени са и също 8 души изследователи, това са наши колеги, доценти, главни асистенти, доктори, които реално ще осъществяват след инсталиране на техниката и така нататък своите научни задачи. Общо в рамките на проекта е предвидено да се извършват научни изследвания в 9 работни пакета. Инфраструктура в Big Data като услуга, софтуерни услуги за големи обем от данни, иновативни математически методи и модели в дигиталния свят, системи за анализ и виртуализация на Big Data в реално време, визуализация, дигитализация и прототипиране, интелигентни киберфизични системи, интелигентни устройствени градове, фабрики на бъдещето и Big Data в естествени науки. Искам да кажа, колеги, това не е само в нашия център, това е между всичките 5 университета. Във всеки един от 5 университета се изгражда такава материално-техническа база. И което е хубаво, че всеки един може да ползва, целта на този проект е така наречените споделени ресурси. Примерно, преподавател от Шуменския университет без проблеми може да отиде в София, в тяхния ИКТ център и с колегите си по съответния един от тези 9 пакета той може да работи. Ректорът на Шуменския университет отговори на въпроса какви научни дейности ще бъдат реализирани в Центъра за върхови постижения и какви екипи ще работят следващия период. Следващия програмен период. Тези 5 университета, следващата стъпка след 2023 година, вече да се оформим като юридическо лице. И вече като юридическо лице, със създадена такава материална база, не случайно казах, след като се направи юридическо лице, вече то участва в следващия програмен период. За сега никой не може да каже какъв ще бъде обема, нали, на средствата, които ще бъдат предоставени, но при всички положения научния екип ще бъдат от тези 5 университета, които сме, разбира се, и може да се добавя в зависимост от проблематиката. Напълно ви е ясно, че до 2023 година информационните технологии толкова динамично се развиват, съответно и темите, по които ще се кандидатства, ще бъдат съвсем различни от тези, които са в момента. Някои, които сега са започнани, те ще се доразвият на втори и трети етап. Добринка Добрева, главен експерт мониторинг и контрол на управление и изпълнение на проекта, също коментира етапите, по които се работи. В нашия проект имаме цяла такава дейност 9, която е свързана с изграждане на стратегически партньорства, т.е. по отношение на перспективите за развитие на научно-изследователската дейност. Всички ние участници 5 университета в този проект в момента разработваме, кандидатстваме и на един следващ етап ще отчетем резултатите от успешното изпълнение на тази цяла дейност, която е една стъпка за успешното реализиране на устойчивостта на проекта след
приключването на първия му етап, като се очаква в следващия програмен период по отношение на българските оперативни програми, част от тези центрове също да бъдат финансирани и да продължат своето развитие на ниво научно-изследователска дейност. Каква ще бъде ползата за университета и за научната общност в Шумен от Центъра за върхови постижения, коментира професор Колев. Във всяко едно отношение е много положително за университета. Първо, като изграждане на база за научно-изследователска работа. Второ, за академичното израстване на нашите колеги, не само които се включват, но и колегите, които косвено са свързани с тази дейност. Но те първо ще започват да се развиват нещата, след като живот и здраве бъде обществената поръчка. Пак няма да скрие, повече от година се опитваме с техниката и живот и здраве, някъде февруари месец очакваме първата техника да можем да сключваме договори, наистина за да изградиме центровете и да започнат. На какъв етап са обществените поръчки и каква техника е осигурена по проекта, коментира Добринка Добрева. До този момент имаме обявена една процедура за 50 000 лева с две обособени позиции. Тя е свързана с закупуване на работни станции и мултифункционални устройства. До края на този месец очакваме да приключи комисията с решение да се пристъпи към подписване на договор. След приключване на тази обществена поръчка предстои стартирането на останалите, които поетапно ще обявиме, поради сложността на целия пакет от документи, който следва да се разработи. Апаратурата е разнообразна, в нея има както дълготрайни материални активи, така имаме и нематериални, свързани с софтуер и лицензи.